Здрасти, аз се казвам Петко Петков, за тези, които ме познават Пецата. Предварително се извинявам, ако за 4-те сходни слайда с на Коцето, но Коцето е човек, от който съм се инспирирал изключително много през годините и мой много добър приятел, това няма как да не ми повлияе. Ще се опитам да ви разкажа... Нека да започнем с това. Преди близо 3 години аз и моят много добър приятел и колега Нори сбъднахме една наша обща мечта, именно да създадем брандинг агенция, която е много тясно профилирана в лого дизайна и корпоративната идентичност. И направихме марка. Знаете, що се казва марка. Защото правим лога и корпоративни идентичности. Да. Извинявам се. Да. Това е просто част от портфолиото ни в момента в Behance, да видите какво горе-долу как изглеждат нещата. Това е много малък поглед над нещата, защото всеки един от тези проекти е огромен и трябва да влезете и да го разгледате. Това сме ние в момента. Аз, Наката, който работи като графичен дизайнер при нас, това е Зузи. Тя е от Чехия и е наша стажантка. Сама на потърси. За нас беше някакъв удар, в смисъл човек, момиче от Чехия с добро образование, иска да дойде във Варна в агенция от 3 човека и да се учи. Ни казахме каква е уловката, нямаме пари. И тя каза, няма уловка, ви сте супер добри, аз искам да се уча от вас и ако ме искате, ще дойда. И така, Зузи дойде при нас. Yes, you have a bright future. Много е добра, работи като все едно е работила години и така. Това е моят съдружник, Нори, един от най-добрите лого дизайнери в България за мен лично. И така. Днес ще се опитам да ви разкажа една история за началото на нашата фирма и за един проект, който буквално ни изстреля много напред и ни донесе изключително много клиенти, само и защото ние решихме да вложим собствен капитал и да рискуваме и да видим какво ще стане и нещата се получиха. Годината е 2016 и получаваме този бриф. Това е времето, в което Behance още вървяха лого колекциите. Ние имахме няколко лого колекции големи, с доста харесвания, популярност и имахме много работа и правихме много лога и получаваме поредния бриф за да направим лого за нов веб магазин, който продава луковици онлайн за цветя и всякакви такива неща. Казва се фермерката Грейси. Даже не знам дали така се произнася. Farmer Грейси. Окей. И хората си имат някакво старо лого тяхно. Да, Farmer Грейси. Оп. Това е логото. Тяхното старо. Това е Грейси. Фермерката. Ако не я виждате, ето я. Но ние трябва да направим отново фермерката, но тя да изглежда много по-добре. Защото тази нещо има, не знам. И започваме да правим скици. Правим скици с цвети в косата, без цвети в косата, с кърпа. Действаме с този тип лога, действаме първо с скици, защото отнемат доста време. И първо клиента трябва да си хареса някоя скица и тогава преминаваме към дигитализиране. И в крайна сметка стигнахме до 2 варианта. Това е първия вариант, който лично на мене в началото ми харесваше много повече. А това е втория вариант. Варианта, който клиента хареса, избра... Къде беше лазера? Изпра ето това нещо. Обаче, трябва да изглежда като печат. Защо бе, човек? Трябва да иска да изглежда като печат. И в крайна сметка логото стана е това.
Абе има нещо, което ми харесва, ама как да е. И всичко приключи. Това беше с този клиент. Проблема тогава беше, че хората ни търсиха да правим лога, но ние не бяхме никой, не че сега сме кой знае какво, но не бяхме просто двама човека, които бяха на един таван на 5-я етаж без асансьор в Цветния квартал. Имахме Behance профил и те не можеха да ни се доверят да направим цялата им корпоративна идентичност. В повечето случаи хората не се доверяха, вземаха логото и бягаха. И слайдовете като на котето. През това време правихме лога. И още лога. И още лога. И още лога. И още лога. И изведнъж тишина. Аз не почнах с предистория, но аз съм работил близо 10 години по различни фирми във Варна. Свикнал съм си, има работа, няма работа, аз си вземам заплатата. И в един момент обаче съм собственик и този хайп с тези лого дизайни в един момент спря и ние нямаме работа. Да, почва да ме стяга гърлото. 1 месец, 2 месеца ние нямаме работа и уж всичко тръгна добре, обаче в един момент се причупиха нещата. И си мисля това. После се сещам, че съм собственик и това няма как да станат нещата. И излязох на терасата за вдъхновение. Това беше гледката от офиса ни. Зузи е много впечатлена от гледките в България. It's so great. Yes, Зузи. Казва всичко, it's so great. Yes, да, това не е особено вдъхновение. Седя и си мисля, гледам ги тези проекти в Behance, викам, що пък да не можем да ги направим тези неща. Някакви проекти са супер много харесвания, големи фирми, неща, които при мен предимството е, че съм бил в няколко различни фирми и винаги съм бил графичен дизайнер, но съм правил нещо друго. Бил съм във външна реклама, бил съм по печатници, бил съм в... да, как да е. И имам представа от почти всички тези неща в процеса и затова като погледна нещо такова, освен това съм фотограф, не знам, в смисъл, снимам. Мога да снимам, хващам там нещата и като погледна един проект в Behance, всичко ми се струваше като нещо, което мога да направя. Не знам как може да стане. И ми хрумва следната идея. Викам на Нури, той е пич от Холандия, да вземем да му се обадим и да му предложим, ще му направим целия брандинг, абсолютно безплатно, като той ще ни позволи да си направим Behance презентация както ние искаме и ако случайно му харесат нещата, ще си ги купи. Звъннахме на човека, той доста се ентусиазира, безплатна работа, кой ти дава, смисъл правите безплатен бранд, дето струва примерно 3000 евро или нещо от сорта, да го правят без пари. Даже ни изпрати кашон 15 кг с луковици от Холандия. Ние го помолихме да ни изпрати готови материали, които той си е направил. Защото хората вземат логото и почват и тръгват по различни места. Ходят в печатница. Може ли тук да ми направите стикерчета? Отиват в мола, там където печатат тениските. Може ли чантички да ми направите? И си носят на флашка логото, примерно. И той си направил всякакви такива неща. Изпрати ни ги в един кашон с много луковици. Можехме на 7,5 декар градина с тези луковици и нещата бяха ужасни, не ползвахме нищо от тях. И прескочих до Слънчоглед, това е най-якия магазин във Варна. Там си купих всякакви хартии, каквото... в смисъл, направих нещата абсолютно по начина, по който според мен трябваше да се случат. И там дойде момента, в който тези мои контакти от стари агенции се оказаха много полезни, защото отидох при... Да, това са нещата, в смисъл лопатка от бриколаж, това също е от бриколаж, слънчоглед, бриколаж и всякакви такива неща от различни магазини, които
тръгнах при тези мои приятели и почнах да ги занимавам с глупости. Сега, може ли да ми гравираш чиниката? Човек, не съм гравирал чиника. Защо да гравирам чиника? Викам, защото ще е яко, като я снимаме, ще стане много готино. Хубаво, викам, ще я гравираме. Кутийката от слънчоглед, гравирахме и нея. Пакети от OLX ги поръчахме, някакъв човек. Той си ги поръча от AliExpress, ние ги поръчахме от OLX. Знаете как стават нещата. Търсих снимки да ви покажа в какви условия съм го снимал цялото това нещо, защото тогава нямахме кой знае какво смисъл. Имах някаква стара светкавица, някакъв софтбокс, един Nikon D90 от вас, които разбират, нищо работа, въпреки че... И тук е снимано цялото нещо, това е единствената снимка, която имам. Фоновица, пак някакви листи от слънчоглед. И така, почваме, гравираме неща, правим луковиците. Това е една от брошурките, които той си беше направил, мисля, не знам. Тая снимка той ма помоли да му я направя. Ето е гравираната лопатка. И направихме всички тези материали и аз започнах да ги снимам. Че ще трака това. И се получи това. В смисъл, това е презентацията. Аз тук ще ви я покажа на слайдове, която пуснахме в Behance. Да, в Behance вече е много трудно. Не знам кой беше попитал, обаче нещата се случват вече доста по-трудно, отколкото се случваха преди 2 години. Сега в момента проектите вървят много тегъл, защото има толкова добри агенции, че и хартия от слънчоглед, визитки, стопал печат, отново голяма борба, както кой беше казал, ти май каза за печатарите, първо казват няма да стане, после го правят и то става много хубаво и вика, той много хубаво стане тези визитки. Викам, нали нямаш как да стана, да? И направихме визитки, тези неща, направихме много готин патърн, специално за тях, който идеята му беше да бъде опаковъчна хартия. Да, ето го патърна отново. Чуканче от слънчоглед. Много яко. 80 стотинки. Макро. Това макро е правено с обектив, който струва 20 лева и е на 40 години. Хора. Даже марката му не знам. В смисъл някакви... Аз си бях, защото бях много запален по лентовите фотоапарати, снимах доста време на лента и си бях поръчал някакви апарати и те дойдоха с тях. И после вземах просто някакви преходници и ги сложих на дигиталния апарат. Като милиметри горе-долу поне? Не помня, човек. Честно така. Аз имам една камара с стари обективи, дето седя така, преходници, вземам оттам и снимам. Знам кое какво прави. Понеделника тя в офиса ще пратя снимки да ги видиш. Ама жестоко макро става с него. Разбира се, трябва да знаете как да снимате и да знаете как да се обработите снимките, но това не е нещо, което не се учи. То е... така. Печат. Много тренди. Яко. Етикетчета. Направихме пекеджинг, който на мен лично много ми харесва как се получи, но така. На жена ми ръката. Тя много ми помагаше през цялото време. Сигурно сте ударила една ръка. Да, ударя, да. Тя ударя. Щайгичка от някакъв човек в OLX, който прави щайгички. Аз му се обадих, той вика, много ма кефи да си правиш щайгички. Човек прави всякакви щайгички, след работа като се прибера, вика и се успокоява ми прави щайгички. И ми продаде тази щайгичка за 12 лева, много е красива наистина. Мога да я свържа, ако искаш щайгички. Това не... На къде да го насоча? Пак визитки. Това са слайдове от самата презентация, която ние публикувахме в Behance. Много е важно да вметна, че преди 2 години това не беше типа проект, който аз исках да публикувам.
Защото исках да съм много арт, исках да съм модерен, исках нещата ми да изглеждат като на испанците, като на бразилците. Мислех, че единствените хубави неща са тези, които гледаш, не мога да разбереш тотално. Сега разбирам, че всяко едно нещо направено както трябва може да изглежда много добре. Ето ги отново визитките. Това нещо се казва магнезиево клише. С него се прави визитката, летяща визитка. Така се прави. Едно кабелче държи един човек там и така. Кутийка от слънчоглед отново. Защо ви обяснявам тези неща? Искам да ви покажа колко просто е. Смисъл, това са някакви неща, които отиваш, купуваш за стотинки, въпреки че в цялото това нещо има и скъпи неща. Смисъл, тези клишета, визитки, целият проект не е излязъл може би към 400-500 лева сме вложили от джоба си да ги направим тези неща, но има и някакви неща, които са супер прости, но в същото време като ги заснемеш, като ги направиш като хората, те изглеждат добре. Ето е гравираната чинийка. Но направихме табелки, също от какво беше то, МДФ луковици. Така се гравира чинийката на лазер. Тефтер от слънчоглед. И общо взето това е презентацията. Това е чанта, която те ни изпратиха, жена ми и ако ще ти вярвате, накарах човека да ми гравира тухла. Това е тухла. Обаче изглежда супер яко, човек, гравира на тухла. Не знам кой си жертва лазера, бе. Не знам колко от вас разбират от цифри в Behance, но това е проекта в момента. Този проект ни донесе изключително много работа. Заради този проект сменихме офис. Клиента купи абсолютно всичко. До ден днешен работи изключително и само с нас. На година изнасяме по 2 палета рекламни материали за Холандия. И така, риска се отплати много добре. И до ден днешен аз, смисъл, не казвам, че правя постоянно. Имаме още 1-2 такива проекта, но гледаме да рискуваме колкото се може повече и да влагаме колкото се може повече, защото един бизнес не му ли даваш, няма как да върви. Просто няма как да се получат нещата. И това беше нашият нисък старт. Опитах се да... Това е единствената снимка, която намерих от офиса, в който бяхме. То не беше офис, беше таванска стая. От таванската стая, в която бяхме по него време. Това е единствената снимка, хубавата гледка. И това е от мен, хора. Благодаря.